чупи се. Всичко се слава. Да, бе, тогава от нас не ги бъдете. Не, сега е. Да, не сега е. Да, бе, това е супер. Чисти ме, да това искам за това. Защо ми те за София, нека да отбираме с това тина. Идаме! Е! Се съм нещо. Трябва! Закърпила та лица! Thank you.
Ей, бигаме, как хората!